Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иван Косев повдига една много интересна тема. Възможно ли е пилот и екип да направят едно състезание без да спират в бокса, като изхожда от това, което се случи с Алекс Албън в Австралия, който почти го направи, нали, спрява самия край на състезанието. Не е ли по-изгодно за някои от екипите, в крайна сметка, да направи цялото състезание, ако примерно получи наказание от 5 секунди или някаква сходна величина, той да завърши и след това, изтърпявайки дори и прибавяйки към времето му това наказание, да се класира по-добре, отколкото ако в крайна сметка спре в бокса, дори в самия край. Значи, правилата са така направени, че от една страна мисля, че въобще няма да бъде класиран. Не съм 100% сигурен, разбира се, тя действително това да се погледне в конкретно състезание пилот, който не е спрял в бокса. От друга страна, това става много трудно и много рядко, защото гумите на Пирели са така направени според изискванията на Формула 1, според изискванията на екипите, че реално много трудно да могат да издържат цяло състезание без да бъдат сменени. Идеята е точно тази, да бъдат направени смени, дори повече от една, и в 90% от състезанията, примерно един комплект гуми, дори от най-твърдия тип за конкретния уикенд, да не може да издържи цялата надпревара, особено тогава, когато се стартира с пълен резервуар. Знаете колко внимателно тя се подготвят гумите, температурно и износването на повърхностния слой да се изчисти и след това да се движат с едно добро темпо. Така че чисто теоретично, разбира се, че е възможно, но пак казвам просто, мисля, че просто правилата са доста строги в това отношение и задължават всички да направят спиране в бокса, за да сменят своите гуми. Има, разбира се, винаги едни зони, едни много интересни така позиции, които някой може да направи, примерно да спре съвсем в последната обиколка и да пресече финал, излизайки от бокса, но мисля, че това също ще се санкционира. Просто тя да се видят конкретните точки в правилата. Те, знаете, са 167 страници и конкретно всеки един пункт трябва да бъде разгледан. Факт е, че не се прави и че това, което стана с Албън, беше буквално на ръба на възможното оцеляване и за него в хода на състезанието. Сам по себе си говори, че това не е много лесна стратегия, не е много изгодна стратегия в модерната форма, защото ти от един момент нататък започваш да губиш страшно много време с износени гуми, но темата е интересна и си заслужава да бъде разгледана още по-внимателно, просто вече с конкретика в правилата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.